Можете ли да ми направите някакъв режим, хранителен, нещо, тренировки? Може само да си оправим. Защото аз искам да стана и аз културист. Добре, разчекна се. Натренирах много. Много ли? Натренирах много. Браво, браво. Тук тежести килограми. О, не, това е само. Добре. Като пътуваме постоянно нещо става и все едно те губи или не знам. Не ме губиш. Все едно сърцата ни се разделят. Наистина не мога без теб. Ми и аз не мога. Какво мислиш, да ми е лесно? Водят към теб. Дай, сподели ми това шоколаде. Дани, не дали храна. Дай една лъжица да си лъжичне го. Какво ти е на тебе, бе? Абе, мускулна тренировка, не виждат къде. Какво си правил, бе? Ами послушах Митко и там ми беше грешката. А ти що го слушаш, бе? Него. Абе! Той пита мене. Абе, де да знам, бе. Ще ти пази, не? Сигурно е, Ани, Митко, моля да се отиди отвори, бе. Абе, ти бе, аз ще го съм. Лесно име на тях. Направили и бицепсите и плочките и си мислят, че е много лесно. Ама питат ли как се тренира? Ето е, Ани, обаче сам да ти кажа неблагодарнико, ако не бях аз, в момента ще си някоя последна спирка извън София, автобуса да закара. Глупак такъв, може ли така да говориш? Той иска за един ден и бокс, и фитнес, и плочки, ами да, защото... и гръб, и ръци, и предишници. Си тренирам за моето ангелче, ето. Ама като се тренира с мярка, ти си нямаш мярка, всяко едно нещо си така. Нищо нямаш мярка. Митко ти бил виновен. Застреми се. Що не почна също полетиш? Ами много ми е лошо и ще трябва май да останеш. Не иска така да ми помагаш и да... Стига, да ще ти минеш, ще оправиш, аз ще разтворя един. А няма ще останеш до края на деня. Не мога да останеш, ще трябва в сладкарницата. Знаеш, после ще дойде. Ти ще си почиваш. То може да е късно после. Вижте сега за на вас какво ви носи. Нещо от сладкарницата, кипсички. Ей, вземе да закъснеш за училище. Аз имам свободни часове. Имам свободни часове? Да. Ако ще почне за карачун. Добре. Кети? Кети, всичко наред ли? Да, наред ли? Добре, сигурно. Защото нещо ми изглеждаш умислено. Не, нищо няма. Окей, добре. Ей, Митаче. Много красиво. Уникално. За Стефи американска салфетка, обаче. Ей, дай една салфетка, че раздах малко вас пред себе. Чакай, че то пък салфетките са никът. Свършиш да влагам ли? Здравейте салфетки, хора. Ела, тук, теди. Ела, ти поне разбираш. Да слагам ли суджук или не? Много се надявам, Стефи, да я хареса закуската. Страшно любов я направих и това, ако се вържи с Тенерифе, да я закарам, съм най-щастливия мъж на света. И така е, Мусане. Ах, ела да се не знаеш как добре, да правиш тези неща, не са запащали. Напротив, ти ли ми каза, А иначе аз си го правя, защото каквото трябва, може да правя за моето. Някой довица плаче. Да, да питаш при това с нещо по-леко, нещо като тай-чи, някакво такова йога. Значи, тай-чи, йога, това е за жени. Чакай, тази нещо. Как се замъкнах ти в Тенерифе? Замъкнах с самолет. Ясно, че самолет. Ама я ми кажи, как фанах ти оферта, защото искам моето Стефи да го заведа скоро. Ти дам един сайт да видиш там много добри оферти. Има постоянно имайте оферти, защото иначе не беше да си опозорим да с нея. Дори с... Ти бъде горе-долу на калпак. Това ще ти излъжа, обаче... Ще виждам, да зависи къде. Абе, не беше много определено. Ще видиш там, има оферти. Хора, аз да ви питам нещо между другото, понеже. Моя клуб по капоера прави един фестивал по точно не бойните изкуства, по капоера точно, ще участват всички големи клубове от страната. Има ли аз не съм? И повечето хора, понеже се настаниха тук, нали, да, който ви познат, дела на си клуб. Обаче ми трябва още две места за Антония и приятели, това са там от участниците. И ако мога да ги настаним в хостела. Е, като се плащаш. Между другото, Дани, в момента има места в хостела. Можем да ги настаним, няма проблем. Да, има. Даже сега днес го замествам най-дън, защото има важни лекции, така че сега направо тръгваме там и правя резервация. Ще извън нас и супер, идеално. Good morning, American breakfast за тебе, Филе. Заповядай.
много благодаря. Ти за къде така с Кипри, бе? Да, аз даже съм готова и след малко излизам. Осиновителица тук в София, ще ползвам момента да видя Борко. Поне се радвам, че мога да го виждам и се разбрахам с тях. Еми днес някаква работа има тук и аз веднага се оправих и ще правя да го видам. Супер! Да, така се радвам, нямам търпение, взехме играчки. Я, дай. Аз много обичам играчки, разбежам. Много неща, чакай само, че тази табличка, да. Ма хапай, предстои време да се покупиш. Няма да имам време, да и не съм гладна. Така се вълнува, много искам да го видя. Сока, знаеш колко е специален, райска ябълка има вътре, фастък съм ти смляла. Портокал, лимон. Какво си смел? Сега не те разбирам. Ето го. Нищо както да, аз си ги разбирам. За мен е важно, Борко, да живееш щастлив и обичан, а за грешката, която направих преди време, ще си плащам цял живот. Ай, мисля, че е по-добре да си расте с тях, да не го обърквам. Няма смисъл. Съзнанието и все пак това съм мама и как за него и по-добре отколкото аз. Да, по-добре ти си Леля Стефиса. Какво да му кажа само да объркаш психиката? Знаеш децата, мога го объркаш за цял живот. Абсолютно, да. Не просто всички тия неща, които аз преживях и желание да му казвам, че аз съм майка, нали, радвам се, да, че... Да, нека да се порасне момчето, поне минаха и ще мога да си го виждам. Да, Пиле, аз обаче ще тръгвам, защото наистина много ти благодаря, много беше мило, ти ми носи закуска. Наистина съм много щастлив и горд с Стефи, че така отговорно се отнася към Борито и намери правилния път към него. Много те моля да намериш начин да не ми пишеш отсъствие. Знаеш, че нямам бележка, нито медицинска, нито от родител. Обещаваш ли? Добре, мерси. Айде, чао. Айде. Ани, здрасти. Какво става? Какво ще случва с тебе? Чухте на Боби какво му каза. Имаш свободни часове. А сега чувам нещо друго. Добре, ева да ти го кажа, ама тук да не се чува много. Ето. Какво сте? Еми, вижте, аз имам контролно по-английски днеска и не съм много готова. И реших да не ходя все пак, да не ми пиша двойка. Няма смисъл според мен. Имаш контролно днеска? Да. Странно. Кети е толкова запалена по компютрите и по игрите и да има проблем точно пък с английския. Малко ми е странно това нещо. Последните две години от училището са ти изключително важни. Важно е как ще завършиш, какъв ще ти е бал в дипломата, защото след това, ако искам да следваш някъде, дали университет или в чужбина, където и да било, на теб това нещо ще се гледа. Трябва да се стегнеш. Знам. Трябва да си постоянна, трябва да дадеш всичко от себе си. Минала съм през този път и знам какво е. Трябва да си максимална във всичко, което правиш. Оценките ти трябва да са по-високи, трябва да имаш присъствие, за да успееш. И после ще си ми благодарна. Не дей да правиш глупости. Добре, няма. Но нещо не ти вярва, май. Обещавам ти, че няма. Добре, ще видим. Постарай се. И другото, което е, ако имаш проблем с някои от предметите, дори с езика, там на мен ми е силата, ще ти помогна. Кажи ми, ще седнем, ще обясня всичко и ще вземеш с отличие всички изпити. Добре. Просто ми се довери и всичко ще ти е наред. Окей? Добре. Сега ще тиши на училище? Да, отивам. Добре. Айде. Аз отивам. Добре, айде. Чао. Успех. Мерси. Значи, Миш, искам да ти кажа, че хората на Дани са страшни късметли. Има ли готина стая? Най-яката стая, свободна и съм я приготвила. Ще си изкарат много хубаво. Гаранция. Така да пише на Ованес, че няма да ходя в ателието. А на мен не знам какво ми става. Откакто си прибрали издание от Тенерифе, не ми се ходи никъде. Ние сме като залепени. Искам само да сме си двамата. Толкова сладко, човек. Много готино. Ами да, ама може винаги така. А ти пък, какво ни завиждаш, сега си нямаш гадже. Имам си гадже, ма то моето гадже, нали го знаеш, с инициативите, колко му е трудно. Е, той е просто малко по-здържан. Ние сме по-емоционални и ти си по-емоционална, ама това не значи, че не те обичаш. Да, ма и аз искам някакъв път да се почувствам жена, така да ме подхване под ръка, да каже, отиваме водата на почивка. И аз просто да отиде и съм принцеса. А не всеки път той да чака, аз да направя резервацията, да плата, ако може, нали, за бабата и да му кажа, айде, начин те... Едно към едно, ама едно към едно, ти... Няма да ти разбираш, здрасти, това Антони.
Приятно ми. Вярваш ли ми, че седа и го гледам? Антония, съм аз, приятел. Седа и го гледам в огледалото и вика си какъв топ шал кара такси. Топ шал кара такси. А какви песни караш? Въобще, да. Кой кара такси? Аз много вярвам. Мислих, че той... Шофьора на таксито, бе. Ага. Качваме се, ти казвам и гледам някакъв, ама същия като един от инструкторите по КПФ. Същия, ти разбираш, два с нея с такъв бутен, вика. Помня, вика. Той като заговори, два с нея така. Това същия глас, едно друго, визия, аз викам това. Същия беше. А певица, бе, също ти казва, направо няма такъв. А вие добре се познавате? Не, не се познаваме, познаваме се, отскоро се познаваме. Не записвали сме само там групата, сме за това събитие. Да реши може само, извинявам се, че ви прекъсвам приятния разговор, обаче все пак лични картините и приятелите са да ви регистрирам. А, тя ще е сама обаче. Така ли? Да, защото някакъв вирус... Но пак ще остана с две нощувки. Добре, няма проблем. Значи давам същата стая, защото е страхотна. Просто не съм самичка. Добре, няма проблем. Ти какво преш ли? Искаш ли да се поразхваме? Нека ти кажа София Кур. Ами да, аз съм свободна. Може само, ако може преди това да минем да си купя нещо за хапване, че... А беше намерим нещо, седем да хапаме. Чакайте, бе, защо ще ходите да заповядай? Защо ще ходите да си търсите нещо за хапване, като тук може от закуската? Пийте кафенце, круасанчета. Окей, съм. В ходилника бъркайте и се обслужвайте. Това ще се присъединя и аз. Виши? А, има кафенце, идеално. Абе, аз ли нещо си въобразявам или Мишто нещо ревнува от колежката на Дани? Няма повече. Това е. Супер, няма търпение вече да го. Не, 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 не мога. Не обичаш ли? Не, не, няма. Ти да не си от онези, дето не обичат глутен, захар и такива храни. Не, не, от другите съм, веган съм. Ами, ще ти направи? Аз много не ти разбирам тези неща, защото без месо, без яйца, все важни протеини за организма, които... Да бе, калци трябва да си набавиш се пак от сирене, от мляко, яйца трябва. Ами това си е въпрос на личен избор. Всеки сам си преценява какво да яде и... Ами да, всеки сам си преценява. Да, и Даниела, да ти покажа един от нашите. Тук капоера. От вашето? Да, това е на един покривост. От себе. Дайте я колко я, виж колко я, виж как се премят. Чакай нещо за ви. Чакай тук такова част. Чакай малко. Знаеш, почакай да гледам от репа. Искаш ли го погледна това? Това къде е? На покрив? Да. Мали, погледни го. Нямам батерия паста. Иначе много яко човек трябва да го видите. Това бит целият. Сигурно ще ползвам. Чакай само да видя. Аре бе. Защо да би така? Wi-Fi-а тук си. Не, не го слушаш. Ето, ето тръгна. Ела бързо да видиш. Ето ще върна сега да видиш едно от движенията. Това е много добро в тия въздуши. Ей, браво, бе. Много ме дразнят такива върти опашки. Дошла тук без приятели си и ние какво? Трябва сега да обслужваме и да разхождаме само там. Борко! Какво време е? Нищо. Как нищо? Радваш ли да ме видиш? Да. Айде да влизаме да си играем. Сега ти покажа дали са ти играчки. Да се обличам. Здравей. Здравей. Какво да ви кажа? Бобчо, то е моето сърце и моята душа. Това е колекция от вечни приказки. Обичаш ли приказки? Да. Искаш ли ти прочета? Не. Не! Добре, само ще разгледаме тогава и после ще прочетем. Виж, колко готини картинки има. Има и тук още играчки. Виж, количка. Аз имам тази. Имаш ли я тази? Да, е здрава. А тази имаш ли? А тази играчка имаш ли я? Не. Не? Е, супер! Ето вече има една такава, която нямаш. И още една има, да. Тази имаш ли я? Имаме една голяма такава. Голяма такава? Еми, значи вече имаш и малка. И малка, и голяма. Хайде да разгледаме сега книжката и после ще си поиграем с другите неща. Искаш ли? Или да ти оставя да разгледаш ти? Айде, оставам ти да разгледаш ти. Аз да видя мама. Как си? Добре. Добре ли е всичко? Наред ли е с вас иначе? Всичко е наред, да. Борко е добре, расте. Да. А баща му замина за Канада. А за колко време сте тук сега в София? Ами, за съжаление, днес ще си тръгваме. Ами, добре, ще имаме време, нали? Например, да отидем да обядваме някъде, да се разходим, нали, освен сега тук. Ами, не съм много сигурна, Стефания. Трябва да си вземем багажа и...
Ага, нямате влак, време, да. Да имаме много време, съжаление. Се, добре, сега тук ще си поиграем, нали? Да, да, тук може да си поиграете, няма да. Проблем. Окей, еми добре, близон, да си играя с него сега, докато имаме време още. Защото ги оставих там да се разхожат и си тръгнах. Е, защо? Напри място. Мисъл, не че ми е неприятна компанията ти, ама... Защото, не знам, почвам се чуда, аз някаква луда ли съм? Теб как се струваше поведението на това момиче? Абсолютно нормално ли беше? На момиче, като което си има гадже. Еми, гледай сега, не знам. Еми, приличаше ми на... момиче с много свободно поведение. С адски свободно поведение, с прекалено свободно поведение. Аз се чуда, че има такива хора. Но какво значи има хора? Ти не знаеш тя как се държеше, докато се разхождахме. А и си говореха само за капоерата и за не знам си какво си и гледат някакви клипчета, някакви неща има игнорират от разговора. Аз така, нали? Някаква любезно опитам се да се включа, обаче не. И да, не такъв и той като обсебен, като облъчен. Не, изобщо... глупости, това вече си го образяваш. Е, моля ти се, изобщо не обръща внимание. Дани е запленен от тебе, моля ти се. Запленен от мен, ама днеска това... не знаеш, че съм там. Нали се сещаш, че той никой няма си позволи такова поведение пред теб? Ако има нещо с нея. Но той не се усеща. Ти не го... Еми, не се усеща, той ме игнорира и той е такъв. Говорят си там нещо, техници неща, много интересно и хубаво. И аз така отстрани като лампа. Аз съм пречех. Не, според мен е по-скоро наистина тя прекалява малко с поведението си. По... Има такива жени, те държат така свободно и превъзбудено с всички. Няма значение мъже, жени. Ама не, то не е свободно, тя си е някаква такава. Ама не обръща внимание, просто вярвай на Дани, той те обича. Ми, не, аз му вярвам, но не, не вярвам. Сега да отиде ли там до капоерата му? Еми... Аз така ли не, че мога малко се забава преди работа, а и да не така ли не, че ме покани да ходя да го гледам. Еми, те да знам, ако това ще успокои. Еми, да, ама няма сега веднага да отивам, да не е някакво съмнително. Спокойно, гледай как се разтресла. Дишай. Ай, какво да им кажа? За какво отивам? Там имаше едно зарядно деве. Да. Какво? Айде. Нищо, ще се видим. Айде. Значи, все пак бях права, че Мишто не харесва тази мацка. До някъде я разбирам, но не трябва толкова много да се фиксира в ревността си. Все пак Дани са стабилна двойка. Ани. А, ето. Здрасти. Какво правиш тук? Ами, дойдох да ти се извиня. Защо да ми се извиня? Защото ми стана много гузно. Сутринта ти излагах за това, че имам контрол на по-английски. Виж, Кети, не е нужно да ми се извиняваш. По-скоро трябва да се извиниш на Боби. Или да му кажеш какво се случва. Не знам. Седни. Искаш ли да ти донеса кафе, вода, торта? Не, не, мерси. Не искам. Какво се случва с тебе? Еми, всъщност, истината е, че не ме допускат в училище без родител. Не те допускат ли? Да. Защо? Ами стана един инцидент там с една патица, Дориана от училище, класа ми. Някъде е разбрала, че няма майка, че баща ми е бил в затвора. И като почна да ми се подиграва, че съм сираче, че никой не ме обича и някакви такива. И на мен ми дойде до гуша от нея. И като я фанах за косата и я дръпнах, и то екстейшън там ми падна. И она, като се разрева, отиде при директорката, оплаква и се. И директорката дойде и... Така, че... Ох, Кети, съжалявам, наистина не знаех за майка ти, но много, много гадна ситуация си. Обаче не е трябва да и дърпаш косата и така нататък. Знам, знам. Това е грозна постъпка. Имам нужда да поговоря с някой. Ани напоследък я чувствам някакси близка. Не трябва по този начин да реагираш в такива ситуации. Поне аз така мисля. Знам. И какво сега трябва да правиш? Какво ще правиш? Мисля, говори с баща си. Ми не мога да говоря с тати, защото всеки път, като стане дума за мама и той се разстроява, виждам в очите, много тъжно става. А и на Боби не искам да казвам, защото не го знам какво ще направи, сега да го притеснявам с моите проблеми. Аз затова идох всъщност при тебе, да те помоля за услуга, точно заради това. Може да идеш в училище и да се представиш за моя сестра, при директорката и да оправим нещата. За твоя сестра? Да. Как го виждаш, смисъл? Нали се сещаш, че ако разберат, ще има много големи проблеми. Не, аз знам, знам. Може случайно и ти самата да се изпуснеш. Нещо може да се случи. С баща ти може да говорят.
Е, не мисля. Виж, ние си приличаме. И кой ще разбере? Как ще разберат? Те няма да ти искат лична карта. Надявам се да ми помогна, защото просто не знам какво да направя. Кети, не знам. В много деликатна ситуация ме поставяш. Мисля, хем искам да ти помогна, хем и... Не знам. Моля те, хайде помогни ми, наистина. Имам нужда. Не знам, Кети. Сериозно нещо е. Много те моля, имам нужда от услуги. Добре. Наистина? Да, добре. О, благодаря ти много. Сега ли искаш да отидам? Да. Добре. Мерси много. Ще я да се облека и тръгваме. Добре. Тук ли ще ме изчакаш? Да. Добре. Милата Кети, стана ми много гадно от цялата история, която ми разказа. И да живели щастливи до края на дните си. И колко е хубава приказката. Стефания, може ли да дойдеш да поговорим? Да. Чакай сега. Ето виж, останат и зеления човек да си играеш с него и е това му е бронето. Това ще е. Нареди я на картинката. Ние трябва да тръгваме. Добре, ако трябва, аз ще дойда сега да ви изпратя. Ами, не е много удобно. Седнали сме в наши познати. Те са с малко бебе и не мисля, че ще бъде много... Аха. Ами, добре. Още малко време сега да прекараме и... Просто трябва да гоним влак и... Тук София ужасно с този трафик. Наистина нямаме много време. Ми, добре, тогава следващия път, когато се видим. Да. Пък, да. Искам нещо друго да ти кажа, много важно. Какво, да няма нещо да се случва с Борис? Не е с Борко, всичко е наред. Но решихме с баща му да емигрираме от България. Как така да емигрирате? Ами той е в Канада в момента и получи много примамливо предложение, което не може да откаже от една канадска компания. Наел е жилище, погрижил се за всичко, което трябва да бъде необходимо, за да отидем ние там. Просто... А да отидете, вие смисъл да отидете да го видите само или какво? Ами не. Ние заминаваме за постоянно. За постоянно? Да. Просто още няколко дена и трябва да тръгнем. Всичко е резервирано, самолетни билети, документите сме приготвили. Как така ще емигрират в Канада? И защо Канада? А аз кога ще го виждам? Те просто искаме да му дадем... Аз кога ще го виждам? Ами ще се чуваме по телефона, ще поддържаме връзка през интернет, ще се виждаме. Добре. Дано не ме разбере погрешно. Не го правя нарочно. Просто го правим за бъдещето на детето. Ей, здрасти! Как си? Добре, а ти? Добре, дойдох да гледам Дани. Той къде е? Е, тук в дъното на залата. Са се запляли нещо си преди. Му назад. Та предпази и по-наведена напред. Леко по-наведена напред. Трябва малко да отпуснеш този кръст. Много се стегнал, чакай. По-голем разкрач. Ето това е. Тая ръка отпред, тая назад. И леко наведена назад. Назад. Към мен. Ето това ти. Точно така. Извинявай, но малко не съм се наспала цяла нощ пътувам. Спокой, бе, спокойно, дай. Значи. Ето това ти. Добре, супер. Учвам Дани. Ти. Но знаеш, че тренерът ти сега не трябва с другите. Тренерът ни раздри по боки, защото много се преснахме с нея. Усещаме си движението и страшно синхрон сме. Здрасти, Мише. Здрасти. Видя ли колко добре се справим? Дани, предавайте да не са зарядно, че го заправя в хостел. Това не е моето зарядно. Е, къде не е твоето? Би, това е на хостел, моето си нас. Е, нали без слоняваш батерия? Не може да чепичкам. Твоето добре ползвай. Добре, мерси. Ей, голямо разкарване за едно зарядно. И от кога тренираш? Ами, това е нещо ново за мен, не отдавна.
преди съм се занимавала с различни видове спорт, с танци. Хубавото е, че до вечера ще го съчетаем с парти, на което ще потънтуваме малко. Така ли? Каква парти? Да, беше ходим на клуба, какво правя в клуба на Сашо Шкубичка. И ти ще дойдеш, нали? Не ще дойда, няма го изпусна. Да, ни хайде да продължаваме да тренираме, докато не сме разгряти. Що ме стържа да гледаш? Ще отивам работа. Добре, хайде. Чао. Чао. Дай. Какво става, Стефи? Добре ли си? Не, направо по телефона побърка. Не съм добре. Не, взимат Борис и заминават. Чакай малко. Кой къде взима Борис? Взимат Борис, усиновителите. Нещо каза сигурно, пак ултиматум ли иска? Не, не, аз не съм казала. Не, нищо не съм казала, много добре убеди знаеш. Убеди ли ги? Ма не, как ще ги убедя? Много добре знаеш. Е, какво тогава? Ми нищо заминават, решили са го заминават. Чакай сега, кой къде заминава? Добре, чакай. Няма ги. Кой го... Къде заминават, бе, Стефи? Усиновителите заминават за Канада. Мъжът си е намерил работа. Е, сега втасахме. Аз не мога да обвинявам родителите, че са взели такова решение. Обаче ми е мъчно за Стефи, като знам колко е чувствително на тая тема. Аз къде съм в това? Аз къде съм? Чакай да ти кажа. Тъй като съм в Канада, детето като учи в Канада, аз там не съм. По-добре от мене знаеш, че не е като едно време. Само да се връщат на Коледа, кефти, моренци, всичко там няма нищо. Коледа, моренци, това са два вари. Ами да, какво? А това е два пъти в годината. Аз не мога да го виждам два пъти в годината. Зависи според работата на човека сега, нищо не е станало. Ти как го такова? Ма как нищо не е станало? Как нищо не е станало? Ти сега не ги виждаш толкова често, че... Ми, защо не ги виждам толкова често? Много добре знаеш що? Защото да ни им преча, за да може да на спокойствие, за да може да го виждам, възможно, когато те ми го дават, да не им досаждам. Добре, а ти пиле, сега спокойно. Сега ти ми сервират, че заминават. Ще ходим като трябва ни с тебе. По Коледа, не. Такива неща, не са притеснени. Не, не, няма да ходи. Ти трябва, ако обичаш Борис, няма ако обичаш да Борис, се радваш дори. Той ще ме забрави за една година, за две години. За... Как ще забрави? Ма как няма? Как няма да ме забрави? Има си интернет вече, има си всякакви връзки за общуване. Митко, не ме разбира. Ама всеки познава майчината любов, знае за какво говоря. Аз реших, ще заминаваме за Канада и ние с тях. Да, аз ти казах, няма проблем да отидем, примерно да седим една-две седмици. Не, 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 заминаваме за постоянно. Стефи, акъла си изгубила. Не, че си изгубила акъла. Не, даже съм го решила. Как ги реши? Ти сега се разбрава, вече си го решила. Да, заминаваме за Канада. Аз няма се отделя от това дете втори път. Разбирам, не, разбирам се. Окей, дай да го помислим. Заминаваме, нали? Стефи, аз имам тук отговорности. Родителите ми са възрастни, разчитат на мене утре, ако не дай се Боже, стане нещо. И не само това. Ти в момента не се даваш реална сметка, че ти... Твоя живот от тук нататък ще зависи от тия двама души, които днеска му предложили работа в Канада, утре може да е другаде, може да се върши в България. Където е детето ми, там съм и аз. Стефи, не може няма така. Няма значение. Те... Не може така, Митко, може. И ти обещахме си с тебе, че сте ме винаги заедно. Където и да е, каквото и да се случва, ние сме заедно. Така, обаче аз не искам да ставам роб на някакви други хора. Ти не си роб на никой. Просто заминаваме, за да съм до детето. Не мога да се загърбя тук така. Но няма да се загърбаш ще нищо. Помислим, ще там говорим ще, пак, ще афектирана си. Нали, важното сме заедно. Да, ние сме заедно там. Там ще работим, Стефания, там ще намерим работа. Стефания, ако е за тебе, примерно ти да ми кажеш, Митко, трябва да отида еди си, къде си, къде си, заради тебе, да. Да, заради мене. Това е заради родителите, не. Ма не заради родителите, аз ти го казвам и ти го казват родителите. С кой говориш сега? Защо ме дразниш? Нека да го помислим, сега си афектирана много. Ти ме предаваш в момента. Не те предавам, никой не бих те предал. Какво означава, никой не би ме предал? Абе, Бебче, няма да те предам никога. Тогава обаче... заминаваме. Кажи ми го, заминаваме не ли? Не мога да ти кажа нещо, нека да го премислим. Ти ми го сервираш сега. Качили сме на 15, фащата ми се багажа и тръгваме. Имаме по една тръбичка. Аз няма какво да мисля. Аз съм го измислила вече. Не може така. В една връзка са двама човека. Не може ти да си го измислила да, с двама. Да, като сме двама човека, ставаме и тръгваме. Ако си с мене, защо си го обещахме? Нали обещахме, че каквото се случи между нас, ще продължим. Да, но дай ми да помисля, не мога така да ме пришпорваш. Ма не те пришпорвам. Какво тръгваш с мен или тръгваш? Ти не си. Аз не мога да съм сигурен в тебе или какво? Ще го помисля. Винаги можеш сигурна, ще го помисля. Сега не дей да ми даваш така зор. И сега тук и ми кажеш, заминавам за Канада. Качили ми кажеш, че отивам в Пловдив. Мале, ти пъти се закарали за такова нещо, бе, Митко, бе. Остави ме, бе. Явно с Митко не вървим в една посока. Майната му, моят път е ясен. Ехо, поста. Ченичката. Еми, замръзнам леко, студена вънка. О, да. Много е гън. Поста, Даско.
Ами, оправихме нещата. Uh-huh. Една моя приятелка дойде, представи се за моя братовчетка, говори с директорката. Да. Всичко е тип-топ. Супер, правихме нещата. Супер. Освен това, Дориана, дето ви разказвах за нея деца. Още ли проблеми? Еми, не, днеска не. Смисъл, седя, гледаме. Uh-huh. Само злобно. Гледаме се едно са на и изрода, честно. Няма проблем. Това тя. Чао? Да. Знаеш ли, че си? Да, малко е... Ужас. Абе, имат някакви проблеми, хора. Не има больше внимание. Ние, какво ще правим вечера? Не знам, може да се съберем у нас. Да, на One Party, да цъкам. О, бе, хора, бе. Ние всеки ден го правим това. Абе, нещо малко по-различно. Да измислим нещо. Оф, ми не знам, днеска още не съм на кеф. Дори не ми се цъка с момичетата. Здравейте, момичета. Да ти попитам, понеже ти имали си ново момиче, до вечера ще събираме, ще правим парти в един апартамент. Желаш ли да дойдеш? Може да викнеш своите приятелки? Ами, не знам. Не съм сигурна. Ами, ще е много готино, пък така ще я опознаем, нали си нова ученичка. Ще се опознаем. Се радвам да дойдете. Се опознаем. Ми, добре, ще видим. Добре, при едно условие обаче партито ще бъде с костюми и ще трябва да бъдете облечени по някакъв начин. Ще е интересно. Ми, да си може. Добре, ще се чуваме, ще се пишем и ще се разберем. Добре. Всичко добре, чао. Това беше странно. Да. Интересно, да. Но мога да отидем. Ма, какво мислите? Да. Ще им скрием шапката с костюми. Ами аре, да. Аре, ще чуем. Аз съм за. Имаме си костюми. Да, ще им скрием шапките. Определено. Добре, добре. Ще послушам съвета на Ани. Крайна сметка, няма да е лошо да опознае класа ми, пък и Тони Диди ще с мене. Какво става? Ми, днес се видях с Борис и осиновителката. Играхме се и всичко беше нормално, докато не ми сервира, че ще се минават за Канада. С затенцето? Да, за постоянно. За постоянно. Мъжът и се е намерил там работа. Вече дори се уредили документи, работи. Едва ли не, аз нали, последна разбирам. И така ми се сервира, че няма да мога да го виждам повече. И имам нужда да поговоря с сестра ми. Мисля да замина. Какво? Мисля да замина за Канада. Доколкото чух и визите са паднали. Ако наистина е така и... Ама Стефи, как ще заминеш? Живота ти е тук, това дете има друго семейство. Как ще зарежеш всичко? Ще зарежеш Митко, връзката ви, мен? Аз какво ще правя без теб? Направо не мога да повярвам какво ми говори сестра ми. Надявам се това да е някакво емоционално решение и да се откаже. Ми, отиди, нали че показах някакви движения? Отиди до мен. Какво правиш, Любов Май? Не спи. Говорите, да? Да. Айде се танцуваме. След малко още не ми е танцувала. Браво, Дани, хайде да танцуваме. Хайде бе, хайде. Еми, не мога да разбера Мишето. Цял вечер седи и се оплаква на мен как Дани ни върта внимание. Всъщност тя сама се изолира от него. Добре, прекъвни го, цел него, направи нещо. Добре, няма да е станци, нещо друго ще измисли. Ми, измисли нещо. Спри да стоиш тук и да се оплакваш. Еми, очаквах се. Трябва да измисля нещо, ама аз не знам точно какво. Марио, може да насува. Каза. Не пишеш една песен, няма да се кача сцената да изпя, моля те. Да, защо го правя? Защо ще го направиш, моля те? Коя песен? Аз ще ти кажа коя песен. Добре, айде. Е, няма как да откажа на Мишта. Ще й помогна. Май, това, нали? Май, да. Някой ще звъне ли? Да, звънка. Е, са ще О, да, определено. Здравей, момичета. Здравей. Вярши да дойдете. Е, да. Добре, намерихте апартамента.
не. Ама ти що не си облечена? Облечена съм като Дориана, дълбоко съдирко те. Да се събуваме ли тук? Ама на къде трябва ходим? Въобще не е трудно, така че. Малко ми е трудничко. Мерси. Какво става тук, що никой не е с костюм? Очевидно имаме посещение от цирка на изродите. Чакайте, бе, какво става тук? Нали ни казахте, че е купон с костюми? А това точно какво костюм е? Вампир? Не, не е вампир. А това е травестит, това е елфче. Ма я не се закачи с приятелките ми, бе! Значи, какво? Значи казахте, че ще се купон с костюми? Ама дойдох сам да ли се подигравате ли? Ма какво се смеете, бе? Кво, бе? Вие големи джентълмени се оказахте, бе! Кво ти си за залезна на коса, ти пак кво? Кифа голяма, си изрусена си. Извинявай много, това не е нормално. Народ, ли го направите? Дойдох да ни се подигравате ли? Поне не сме отводняци. Абе, я ти запарям косато! Защото това, че си изкуствена коса, това не значи, че си по-яка от нас. Аз съм си изкуствена коса, това на главата ти какво е? Нали ни казвате, че си не, просто разкарай се от пъти, ако обичаш. Аз просто... Другия път ще знаеш кой да скупиш. Абе, я буквай, бе! Ако не бях обещала Нани повече да не се бия, на тая Дориана такъв чак да й лепна, че свят ще и се завие. Боби, ето ти паричките. Мерси. О, за кого, бе? Откъде на къде? Как откъде на къде? За каста? Що? Ти дал ли си? Както гледам, не си дал. Дал съм. Дал съм. Кога? Сега ще го да ви. Стига, че ме боли, бе. Стига, че ме боли, бе, Боби, бе. Естествено, че съм дал, бе. Коки, искаш ти дам пари назад, да ме ги отеш на правосъдие. Сега ще ме излагаш ли тук? Ще ме излагаш? Пари, бол, детектор на лъжата имам. Пари изкарвам, бол, къд вестници са. Аз исках да му помогна на Коки, а не да го карам да се чувства зле. Бол, айде стига. Ами дал съм ми. Ами дал съм, айде стига остете ми, че ми е лошо. А ти? Ама трябва да деш още между усата си. Защото за ремонт трябва да деш парички. До грамата. С мен е моето момче, 10 000 лева. Какво? Да. 10 000 лева за грама. Вие нещо, някой бил ли ги, вие по главата ли нещо, какво? Не знам как да ви трябва да пари, какво? Няма да дам пари аз. Не. Какви 10 000 лева, каква е тази, с златни кантове ли е тази, така? Това ще оставим... Не бе, чисто бяла до грама, това ще е много. Боби, айде си гамонеца, не е, че у мен са вързва на всичко. Айде си го габарка. Сега габаркаш ли ме? Не знам, ти ще кажеш, на кой вярваш повече, на мен или на Митко? Ами на никой не вярвам. На никой не вярвам, а какво да кажете? А, Стефи, здрасти. Абе, я чакай аз тебе да те питам, понеже ти сега тук не си влизала в разговора. Ремонти има ли тук някакви да се правят? Кво стана? Тук има. Кво стана, защо почва? Що почва, бе? Защото сме в криза. Това криза, приятел, пак ли е? С карта. Много сериозно. Кво стана? Малкият Борисчо, родителите му искат да ходят в Канада. Осъмителите ли? И? Стефи иска да ходим. Сериозно? Къде да ходите? Сега ви кава. В Канада да ходите? Толкова ме се срам, че не мога не, да стъпи. Не, Митко! Абе, леко бе! Стига, моля ти се, каква Канада бе, стига бе! Айде стига пък ти! Ей, колко аз стига, бе! Нали те боле всичко във мъртвам буче? Митко! Ама чакай малко, е къде, каква Канада ще ходите, бе? Боби! Стига. Никъде няма да ходят, нали? Не знам. Това решение само те го взимат го взимат. Стефи и Митко трябва да си решат. Ма откъде на къде? Ма откъде на къде ще го взимат те двамата? Ма какво значи те си решават? Това да не е концерт по желание. Нито някой ме е питал, нито нищо. Няма да ходя никъде, Митко, и това е категоричен съм.
Хубаво де! На здраве! На здраве, Тали! Къде ми ще бе? Не знам да ти кажа. Малко ти до за туалет, не се сега ме трябва да се върна. Фоко! Добър вечер, приятели! Искам да посрещнете една моя приятелка, много сладко и добро обичнице, което иска да изпълни любовна песничка на нейният любим. Моля за вашите аплодисменти, Михайло! So fine, keep your heart here with mine. Life's a dream, we're dreaming. Мислех, че Дани си тръгвам, а после като се качи на сцената, направо камък ми падна от сърцето. I want to spend my lifetime loving you. If that is only life I ever do. Усетих, че Михайло ревнува от Антония, затова трябваше покажа, че тя е единствената жена за мен. Сладки, направо ми напълниха душичката. Ей, браво бе, уникални сте, леле. Любена съм във вас, любена съм във вас. И таланти имаме още. Забелязваш ли? Супа сте сладки, леле, напълнихте ми душата, чисто ви казвам. Айде. Браво поздравление, Миша. Да нямате някакъв повод? И всъщност да, имаме годишния. Супер, бяхте страхотни. Вай, каква пък беше тази демонстрация на любов, не можах да разбера. She makes a move. I try to play it cool. Какво е това плъскане, бе? Мартин, като ти се врага, какво стана? О, течение стана. Ей, краста ми, бе, стига блъскали, бе. Стой, аз отида. Ти къде тръгна? Ти къде тръгна? Аз отида при мен. Ало, къде тръгна ти, Ани? Ма какви дружки ли си станате, какво? Коки, и аз си пукам, къде с малко ще дойда. Хайде да си станеш до чешко. Значи тук всички жени цикъл в фарма също да не ми никога. Ей, Наки! Разбирам. Кети, може ли? Да, влизай. Какво се случва с тебе? Значи аз не мога повярвам, че има такива хора на света. Аз просто не мога повярвам. Злобари, разбираш ли? Отвратителни грубияни. Ма какво става? Какви ги говориш? Трябваше да отидем на купон с тези от училище, лайненца, гадни, отвратителни, да се облечеме като любимите си герои от игрите. Така. И ние отиваме, разбираш, с приятелките ми, сме го нагласили. Всичко ни е добре, отиваме там и какво? Всички да си облечени нормално, както всеки ден. И задете ми се подиграват. Все едно сме някакви изроди там. Не, аз не му повярвам, че изобщо им повярвах. И те ми казаха, че да, добре, и аз ненормалницата им повярвах. А най-гадното знаеш какво е? Че приятелките си въвляко в това. Добре, миличка, седни. Смей да поговорим, искам да ти кажа нещо. Седни, успокой се малко. Не трябва да си толкова изнервена. Това са някакви идиоти, които още не знаят какво им се прави. Ти не трябва да им обръщаш внимание.
На какво да ми обръщам внимание, бе? Аз знаеш по шим от мъста. Искам да се почувствам по същия начин, както аз. Не, глупости говориш. Няма да правиш такива глупости. Напротив, с мълчание ще ги победиш. Ще им покажеш, че ти си по-силна от тях. Ще покажеш своя характер. Няма да падаш на тяхното ниво. В живота е така. Утре ще ти се случи нещо друго. Пак може да е лошо. Но ти трябва да се научиш и да знаеш как да ги преодоляваш тези неща. Живота е игра. Затова агресията няма да ти помогне в нито една ситуация. Чуваш ли ме? Аз съм си виновна, че им повярвах на тия пиклюци, че мога да имам нещо общо с тях. Ама ще послушам, Ани. Заради тебе излъгах. Знаеш много добре. Нали? Мерси, няма да те накарам да направиш нещо, което няма да е добре за теб. Аз съм сигурна, че така ще ти се вдигне самочувствието и всичко ще бъде много по-добре. Просто ги игнорираш. Обещай ми, че няма да показваш агресия. Моля те. Добре, няма. Сигурна си. В думите си. И в обещанията си. Ела тук. О, Миличка, сега ти предлагам да се оправиш и ако искаш, ела оттатък. Добре. Малко да се разнообразиш. А ако не ти се седи с другите, ще си говорим двете пак. Окей? Okay? Ей, добре. Какво е станало? Как те блъсна кола, бе? Добре ли си, всичко окей ли? Просто минавах и дочух, че нещо си говорих с Симона. Не знам какъв е този контролен преглед. Може и да се объркала. В коя болница ще е тоя?